е само там. Ало? Значи говоря, не го познавам. Вие трябва да направите един бранд, че с тия байкове, така отцветени, такава поддръжка, всички заедно. Добре. Значи аз казвам, че никой не мога да се разбира. Той не знае къде отива! Как да ти знае къде отива, като той не знае къде отива? Ното мото. Да, първо там ми каза, сега тук застанал ми в средата, вика наляво. Тръгвам аз наляво. Румен баш си, успокой се, той няма да разбере. Аз с бастун. Знаеш какво ще разбере? Къде отиде да му кажат, това ще да питаме. Разбра ли ма? Така. Аз го уважавам много, Браво. защото аз ходя винаги на който и първа пролет спортирите. Ей, майко! С малено бяха не Я и да ходим тук. Да, отиваме там, те отиват да редят. Отиваме в Тракия на онова там. Айде. Само си Къде ги намираме след такива